Здравейте на всички отново, добре дошли в моя канал, както знаете. Аз съм Кати, искахте влог от сестра ми, днес цял ден явно ще ходя с камерата. След мен 27 декември и днес целият ден ще ви взема с мен, ще ви покажа тортата, приятелите, мястото, където Александра ще си направи рождения ден и ще ви покажа след малко. В момента съм по пижама и нямам грим. Не, аз няма да слагам грим, ние ще ходим на басейн. Добре, ще ви покажа какво съм облечена, ще ви покажа какво е облечена тя, ще ви покажа подаръците и ще ви покажа абсолютно всичко. Затова продължавайте да гледате. Още съм нова във влоговете и не знам какво ще се получи, но предстои да разберем. И здравейте отново. Добре, отново се включвам да ви покажа какво съм облечена. Не знам защо ви интересува, но окей, да. Виждате мен, това там е сестра ми. Ето за първи път виждате рожденичката. Какво ще кажеш на феновете ми? Тоест не фенове, да ви наричаме абонати. Абонирайте се. Естествено. Добре, и след малко тръгваме. И да, добре. Не мога да снимам как си обувам обувките, затова ще се видим след мъничко. Добре, вече вървим. Това са приятелите на Александра. Това е Рая. Я отваряте да видим. Сега ще ви покажа тортата на Александра. Изваждайте цигарите! Това тук е Георги. Марихуана. Какво е това? Майка ни изостави, няма знаем къде е. И ето това там, което не се вижда, но това тук е Аквахаус, където отиваме. Това е цял... А ето тук се вижда морето. Устойчив ли че е фотоапарат? Да, ето устойчив е. Това тук има чай, това гълъби ли са? Какво е това? Не, брат, чайки са. Не, това не са гълъби. Черни чайки. Патки са. Черни чайки. Не знам дали вътре. Не. Вижте какви сладки розови гринички ни дадоха. Добре, хора, тук сме, много е интересно. В момента отново хората ме гледат странно. Сега ще ви покажа къде е сестра ми. След малко ще изляза да ви я покажа. Ето и ги тях. Момент. Видяха ли ме? Правя влог в момент. Чакай. Това чакай. Ами скоро. Искам да снимам нещо специално за Александра. Чакай. Бомба за радиала. Колко е красиво. Сега тук се вижда морето. Видях преди малко как сестра ми се буричка във водата. Тук се вижда морето. Тук хората през лятото идват, седят на тези неща, които имитират плаж. Добре. Има и басейн за дължини. В момента не знам какво ви правя, но ви показвам къде е. Ако се отваря, може да дойдете тук, много е хубаво. В момента навън е 6 градуса и съм с мокра хавалия специално за вас. Затова ако в следващите си видеа звуча болнаво, да. Тук долу има ни патенца и ще ви ги покажа. Не знам какво виждате. Ето, не, това не са патенца. Има лебед! Много е студено! Вижте, има патенца там. Патенца ли са? Или малки лебедчета. Този лебед е много красив. Има да ядем и дано се донесли храната, защото между другото, преди няколко дни правих един лайв чат и ме гледаха почти 100 човека на живо в YouTube. Да, и викат пей и пях на лайв. Беше. Видей, че трябва да слагам... През топлата връзка ще минем. Видей, че Али трябва да слага тези... Това е рожденичката. Али, как се чувстваш като рожденичка? Болят ме очите. Чувства се мокра. Сигурно се чувства мокра. Добре. С това Лея. Аз се чувствам... Аз се чувствам гладна.
И аз вече. Аз не съм. На тебе харесва ли ти тук? Да. Някой иска ли да каже нещо? Да, бе, аз искам. Живота е много як, братле. Питай въпроси и така. Да, ти? Май не. Май не. Ма ние първо ще ядем. О, не, храната я няма. Децата са гладни, а храната я няма. Ужас. Хора, сега ще ви покажа тортата. Вие преди малко всъщност я видяхте. Чакайте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ali. Happy birthday to you. Чести прожектето! Дайте 12. Айде на 3. Тихо, чакайте да чуем. 12. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И накрая ще бъде бъдеш. И ще окарам. Happy birthday. Искаш ли пак да ги Да. Айде, ще да се пожелаеш нещо. Много си тъпо. Много да Не, просто Айде тук и читай. Ето може да ме видите тортата, драги зрители. Говоря на зрителите, мамо. Ще имам такова макаронче отгоре. Тези не мога да оставят да се почета. Здравейте отново. Алина, виждам ли се добре? Не знам. Ще видим дали се виждам добре. Сега си тръгваме от тук и отиваме към Варна. Много важна информация. Ние сме ли във Варна? Да, отиваме към вътрешността на Варна. Защото... Добре, хора, вече се прибрахме, виждам ли... В момент трябва... Добре, надявам се да се виждаме, вече се прибрахме, вкъщи сме и в момента ще отваряме подаръците на Александър, след това ще ви ги покажем и да, мина супер добре, само да кажа. Ще разглеждам. Ето това с хепо. Чакайте, сега ще почетем какво е. Нали много яко? Има и парфюм, всичко има. Парфюм и 2 кремчета. Това са 2 парфюм. Да, а тия кремове за какво се сеща? Това е такова, това е парфюм за... такъв за чанта, като мини парфюм. Джобен. Сега ще го отворя. В комплекта имаше, крем за ръце. Чакай сега. Ще фокусира ли? Да. Крем за ръце, шауър гел, душ гел. Значи един парфюм, който мирише уникално. И парфюма, мисля, че е същия в малка версия. Така, това е от райчето, много яко. Беше много светло кутийка, добре. Така, следващата е от Георги. Да, едно от момчетата, които видяхте във влога. Супер, има. Така, значи, първо, което хващам е това нещо. Да нямам такова. Съмнявам се, че имаш такова. След малко ще я накарам да ги облече дрехите и ще ви пускам кадри. Това мисля, че ще ми стане, честно. Да, ще ти стане. Ще пускам кадри от страните. Половерите е добре да са раздърпани. 10-11 години. Добре. Трябва да ти вземе 9-10. Добре, пускаме се. И много шоколади и един бейби липс. Я го отваряй. Късай. Бейн, късай. Да, има бейби. Аз имах такова. Чакай, сега ще ви го покажа. Само шоколади. Май иска да ме прави дебела. И ето това и всичко такова и бейби липс. Хипи, това не е за теб.
Няма да ядиш. Замери се му на храна. После ще ги облека. Да, това. После на бубето. Обичам те бубе. Значи това е, мисля, че пак тя винаги ми купува от Беришка парфюми и са много яки. Не, преди ми беше от Зара. Така, Ела бе, досадничи. опитвам се да го отна. Това бубето ми каза, че е някакъв пуловер, който мисля, че ще ми е малко голям. Но той като се изпере ще свие. Да, много Ето го парфюма. Как се отваря това? Ето това. Оф, хепи! Беше много яко. Добре. Да мирише шоколада. Да, марише. Има в голямата турба на Иче има нещо синьо и ме е много любопитно. Какво ще е? Това е подаръка на моето. Лейчето. Нейният. Огромният и подарък. Огромният подарък, дето изобщо не ти харесва. Само сметът на мен ужасно много ми харесва. Това е мишка. Това чанта ли е? Това е Това е мишка. мишка. Ой. Така, сега, имам бутуши. Пантофи. Даже ще ме питам. Добре, това ще го нося, защото е много сладко. Много са сладки, наистина. Аз биве не нося, ама ще ги нося. Ще ги носиш. А имам един несесер, Да, това случайно сме напаснали цветовете. който ще си... Който мисля, че ще ходя с училище. О, това е много сладичко. Това е много яка. Какво пише? I'm I'm- Севич. Не, Поздрав за Пазар, беги. I'm Dut. I'm какво? I'm Dut. Много е сладко. Аут, бе! Аут. Не може да чете. Ако помислих за Д. И дай нещо. И покой си панталонки. Добре, това ще Специално това за ми лятото. харесва. Това ще ми стане също за... Това ще стане, обаче ще е лято. Добре, този подарък е... Много хубав, много. И всичко... Искам да видя мишката. Още. Не, аз имам много мишки. От Десито и Никито. Нищо не можах да фокусирам. Ядай. Ето това. Хепи! Има ли вис? Да, има. Това е много нежно, харесвам. Не го дръпай. Сладка ли? Да. Че в момента светлината е ужасно лоша и камерата ми не ще да фокусира. Фокусира ли го? Не. Така, добре. И което е много яко кефимо. Ето. Лейче, тя пижамата в мишката ли вървеше? Не. Много е сладко. Защото са в еднаква гама. И от Алина... И тия случайно са в еднаква гама. Да, много яко. И Напаснали сме ги. от Алина... Мама, това случайно стана. От Алина ни е сложила картичка и много пух вътре. Ето какво става. Значи картичка и пари. Вижте колко са. О, това нещо на интересно. Кой ще познае с какво нещо е направил? Ето това тук. Може Искам да ми... Тихо, питам хората с какво нещо. Може Пишете да го долу в видя. коментарите. Така ще завършим влога, защото съм много късно и нищо повече интересно няма да правим. Вече дори съм по пижама. И да, това беше всичко за днешния влог. Благодаря ви, че бяхте с нас на този толкова щастлив ден. Мога да ви кажа да се абонирате за канала. Долу в описанието ще бъдат всичките социални мрежи, които успея да намеря линкове на хората, които видяхте във влога. И моят там вие ще видите. Фейсбукът ми, както казах, инстаграма ми. Тук изкача винаги инстаграма ми да го видите. Какво да ви кажа? Може да се абонирате за канала ми, да напишете коментар, да харесате видеото. До следващия път. Обичам ви!